футбол. Ръцете победа в това, което стои зад нея. Футбол не е експерт или добри обстоятелства да съчетава добра подготовка и игра. Зад победа стоят огромна физическа, тактическа и мотивационна работа. Зад победа стоят 11 психически устойчиви играчи, които знаят какво искат и как да го постигнат. Френски философ Алан Финкелкрок казва: голът си е гол, независимо дали е вкаран красиво или комично. Стига това да не противоречи на правилата. Победата в едно състезание е последният и завършваш положителни емоции етап от цялостния труд на състезатели и играчи. За да се стига до победа, всеки футболист от отбора преминава първо през победа над самия себе си. И след това може да се справи с своите съперници. В основата на победата стои ролята на личността на всеки футболист. Характерът в най-голяма степен предполага успешната подготовка, реализация и спортни успехи. Съвременният спорт изисква силни и високо развити психични и физични качества, способности и преди всичко дух. Тези качества имат едно общо название – волеви качества, целеустременост, решителност и смелост, настойчивост и самостоятелност и инициативност. Целеустременността е проява на воля, характеризираща се с ясност на целите и задачите, ясен план на действие и съсредоточеност за постигане на поставените цели. Решителност и смелост. Решителността и смелостта е проява на воля, характеризираща се с твърдо решение по време на игра, дори в условията на риск и опасност. Настойчивост. Настойчивостта е умението да се доведе до край поставяне на цел. С голям принос за футбол имат самостоятелността и инициативността. Когато един футболист е лидер на терена, той взима трудните решения в трудните моменти. Още едно важно качество е бързината на реакция. Тя се преопределя в бързината на вземане на решение. И тактическото мислене на футболиста включва два основни момента. Планиране на тактическото действие през състезанието и решаването на възникващите по време на състезанието тактически задачи. За футбол особено значение са разстроеността и гъвкостта на вниманието. Не по-малага са концентрацията и устойчивостта на вниманието, особено при изпълнение на удар във врата. За вратарите от особено значение имат още качества. Това са решителност, твърдост и самообладание. А за полузащитниците и нападателите тези качества са инициативност, упоритост и целеустременост. Знае се, че футбола е най-великата и най-посещаваната игра. Този спорт се преплитат емоции, които други спортове не могат да постигнат. Да повторим скорост, динамика, мъжка сила, инициативност, ритмите на този спорт. Това прави футбол уникално. Такъв зрителен интерес. Това е стимул на футболистите да имат за какво да играят. Благодаря ви за това.